отново. Изборният ден върви нормално и е вече към приключване, разбира се, така че призовавам всички български граждани, които не са гласували, нека да положат усилия и да отидат да дадат своя глас. Иначе в Централната избирателна комисия към 16.45 са постъпили няколко жалби и 38 сигнала. 19 от тях са препратени по компетентност на районните избирателни комисии, така че, тъй като в повечето случаи всъщност районните избирателни комисии са компетентни по въпроси, поставени от избиратели, отново са за това, че не е осигурена възможност да гласуват на хора с ТЕЛК, на ученици и студенти. Във Варна има един сигнал, че избирател не е допуснат да гласува за Народно събрание, допуснат е само за кмет да гласува. Общо взето това са жалбите и сигналите. Имаме и няколко сигнала вече за агитация, която, извинявам се, освен за предизборна агитация, и за публикуване на предварителни данни на интернет страници на няколко сайта, така че предстои Централната избирателна комисия да се произнесе. Има и няколко сигнала за машинното гласуване, включително два от тях за хартията за гласуване, сме ги препратили за становище към печатница на БНБ, тъй като, както знаете, тя е доставчика на хартията и за мен е неприемливо председател на районна избирателна комисия да не знае кой доставя хартията. И чух в ефир, че Централната избирателна комисия е доставила хартия, с която се отпечатват къси разписки. Отпечатват се машинни бюлетини, хартията се доставя от печатница на БНБ, така че всички въпроси по отношение на това каква е хартията, моля към печатница на БНБ. Към 16.45 е преустановено гласуването с 95 машини общо, 91 са в страната, 4 са извън страната. Към същия час на предходните избори на 9 юни машините, с което е било просто на машинното гласуване, са били малко повече от 100, така че общо взето тенденцията се запазва. Общо на 9 юни машините, с които не е гласувано, са 148. Предстои в следващите дни да ви кажем колко са машините, с които е просто на машинното гласуване в страната и извън страната на тези избори. Това, което предполагам най-много ви вълнува, е избирателната активност. Към 16 часа общата избирателна активност за страната, средната е 26,25%. Най-висока е в Смолян, 32,33%. Най-ниска е в Сливен, 20,34%. За сравнение на предходни избори, в изборите на 9 юни активността в 16 часа е била 20,44%. Най-висока в Смолян, най-ниска в Сливен. На изборите на 2 април към 16 часа активността е била по-висока от сега, 27,27%. Най-висока е била в 23-ти МИР София, най-ниска в Кърджали. А на 2 октомври 2022 година активността към 16 часа е била 25,58%. Най-висока отново в 23-ти МИР София, най-ниска в Кърджали. Общо взето тенденциите се запазват. Отново да повторя, активността към 16 часа днес е 26,25%, най-висока в Смолян 32,33%, най-ниска в Сливен 20,34%. Някакви въпроси имате ли? Да, госпожо Матева, от БНТ един въпрос. Споменахте и хартията и че препращате всички сигнали към БНБ. Два сигнала, но все пак можете ли да дадете някаква оценка? Изключително много приличат тези проблеми с машините на предишните проблеми от 9 юни. Хартията ли е проблемът? Не мога. Ние няма как да кажем еднозначно. Знаете, че направихме проверка на машините от 9 юни, които даваха този проблем, отпечатваха къси бюлетини. Няколко експерти от Министерство на електронното управление работиха заедно с двама доценти от Българска академия на науките, които подпомагат Централната избирателна комисия. Те не можаха да ни дадат еднозначен отговор. И според тях причината не е в хартията. Препоръчахме да се направи профилактика на машините, включително на принтерите, тъй като едното от предположенията, само казвам,
беше това, че е възможно от по-честата употреба ролките на принтера, които въртят хартията, да са се замърсили. Така че дадохме едно от изискванията към изпълнителя на машинното гласуване, беше освен другата профилактика на машините, която се извършва всеки път преди да се използват, да бъде направено почистване и на принтерите, но както виждате сега продължават тези проблеми. Ще възложим анализ, предполагам, и ще се опитаме да разширим обхвата на експертите, които ще извършат този анализ, за да получим отговор на въпроса, това софтуерен проблем ли, проблем с хартията ли или някакъв друг проблем. Въпроси от Нова телевизия Анна Карадакова. Станахме свидетели с колегите, докато гледаме заседанието на Централната избирателна комисия, на така повдигнало се напрежение във връзка с масовото неявяване на членове на секционни избирателни комисии. Отказите на едни, смените, вие самите от избирателната комисия дадохте насоки това да се случва само при сериозни здравословни проблеми. Защо се стигна до такова напрежение в изборния ден, след като имате ясни указания към избирателните комисии и всъщност какви са правомощията на ЦИК в една такава ситуация? И тъй като няколко въпроса станаха, но все пак имате ли данни за колко такива смени става въпрос, т.е. колко неявили се са заместени успешно? Сега, днес при обсъждането в Централната избирателна комисия не обсъждахме толкова неявилите се, на чието място са назначени други членове на секционни избирателни комисии. Обсъждани бяха жалби на членове на секционни комисии, които са сменени сутринта след началото на изборния ден. Те са се явили, започнали са работа, включително някои от тях са гласували като членове на секционни избирателни комисии в секциите, в които работят, изборния кодекс позволява това, след което са уведомени, че са заменени с решения на районни избирателни комисии, приети вчера в късната част на деня или днес рано сутринта. Не мога да кажа какви са причините районните избирателни комисии да не изпълняват указанията на Централната избирателна комисия. Отговорността е тяхна. Указанията на Централната избирателна комисия трябва да се спазват. Те са законосъобразни, но в крайна сметка районните избирателни комисии организират изборите в съответния изборен район, така че въпросите би трябвало да се насочат и към тях. Другия въпрос какъв беше? Вие какви правомощия имате по отношение на този процес? Правомощията са да даваме указания, така пише в изборния кодекс. Централната избирателна комисия осъществява методическо ръководство и дава разяснения, указания по прилагане на изборния кодекс. Можем и съответно да отменяме решенията на районните избирателни комисии, когато има подадени жалби. Можем и да се самосезираме, разбира се. Но към късната част на деня и в следобедната част на деня, вече на практика е безсмислено да се отменят решения, с които са сменени членове на секционни избирателни комисии, тъй като тези, които са заменени, са си отишли в къщи, отново да се правят замени, да се издават удостоверения. Няма никакъв смисъл в това, но може би трябва да се помисли наистина, ако има възможност в следващия парламент да бъде направена широка дискусия за промени в изборния кодекс и да се вземат предвид препоръките на органа по управление на изборите, Централната избирателна комисия, по отношение на назначаване на секционни избирателни комисии. Неведнъж в последните дни има възможност да кажа, че ЦИК е препоръчала да се назначават по-близо до изборния ден, но да нямат право да се заменят, освен по сериозни уважителни причини, за да могат да бъдат обучени. Включително сме имали идеи в времето назад да има база данни с членове на секционни избирателни комисии, които да бъдат обучавани и между избори, да им се издават удостоверения и партиите и коалициите, които ги предлагат да предлагат от тях. Но всичко това е въпрос на обсъждане и промяна в законодателството. Колко такива смени са се случили? Имате ли такива данни? Дали по райони има също някаква разбивка? Не мога да ви кажа колко са, защото са компетентни районните избирателни комисии. Всяка районна избирателна комисия може да даде информация за своя район. Те приемат решенията, така че аз няма как да ви отговоря на този въпрос в момента. А колко такива жалби? Тогава казахте, че имате жалби от членове на СИК, които са били... Ами мисля, че... Някъде 7-8 жалби днес пристигнаха, но ние в последните дни разглеждахме много такива. Благодаря ви. Моля. Виктория Симеонова, Господари.com. Получихме сигнали за готови попълнени бюлетини в Пазарджишко, които са били раздавани на потенциални господаватели.
Въпросът ми е, това незаконна агитация ли е само или е правен опит те да бъдат използвани за цел гласуване? Не мога да ви кажа, не, нямаме такава информация, от вас чувам, но това е нарушение на изборните правила, което граничи с престъпление. Не могат да се изнасят бюлетини за гласуване от изборното помещение. Те трябва да бъдат предоставени на избирателя, непосредствено откъсвани от кочана пред избирателя. Той да се увери, че няма попълнено нищо върху бюлетината, да гласува зад паравана, след което да пусне бюлетината в кутията. Има начин да бъде извършена проверка, тъй като бюлетините имат в долния десен ъгъл номер и може да се види от кой кочан са тези бюлетини. Така че органите на реда би трябвало да са сезирани и да се задействали. Споменахте, че сте получили доста сигнали за агитация. При сценарий, че това е агитация и по принцип, какви биха били последиците за извършващите агитация в днешния ден? Имаме данни за агитация на различни места, включително и в Турция, включително за такава извършване на турски език за пореден път. В Турция нямаме възможност да осъществяваме контрол. Това е друга държава, на територията на друга държава. Централната избирателна комисия няма правомощия. По отношение на постъпилите в Централната избирателна комисия сигнали, тогава, когато касаят регионални медии или места в съответния многомандатен избирателен район. Ние изпращаме тези сигнали по компетентност на районните избирателни комисии, които трябва да извършат проверка. Изпратили сме няколко такива сигнали, а тези, които касаят медии с национален обхват или с повече от един район, Централната избирателна комисия ще се произнесе с решение. Ако се установи нарушение, се санкционира лицето, което е извършило нарушението. И последен въпрос от нас. Много българи се наложи, за да гласуват, да пътуват до близки страни, тъй като са далече от населеното място, в което са регистрирани. От тях идва и въпросът, Делян Пеевски, дали гласува по-настоящ или по постоянен адрес в село Бабек? Не мога да ви кажа как е гласувал, но трябва да отбележим, че кандидатите за народни представители имат правото да се снабдят с удостоверение за гласуване на друго място. Т.е. съвсем възможно е кандидат да гласува в секция различна от тази по постоянния или настоящия му адрес с удостоверение за гласуване на друго място. Изброени са категориите лица, които имат право на това. Това са кандидати, наблюдатели, членовете на Централната избирателна комисия, въпреки че мисля, че никой от колегите не се е възползвал или малко от тях, но това е законен начин да се гласува на друго място. Иначе да, така е. Българските граждани, които живеят в страната и желаят да гласуват в страната, могат да гласуват само по постоянен адрес или по настояща, ако са подали заявление за това. Извън страната, българските граждани гласуват свободно. Благодаря. Моля. Други въпроси? Благодаря ви.